Операция Тиспол има за цел да подобри безопасността на движението и да намали предпоставките за настъпване на тежки пътни инциденти с участието на товарни автомобили и автобуси. Преди тези проверки съществени нарушения не бяха констатирани. Откриват се нарушения като от вида неносене на определени документи. Днес, в днешния ден, излезе един водач на товарен автомобил, който е без психологическа годност да управлява товарния автомобил, но като цяло сериозни нарушения няма. От резултатите до момента сектор пътна полиция отчитат, че водачите на товарни автомобили са изрядни. Не са засечени превозни средства с опасни технически неизправности. Освен проверките, по линия на Тиспол се работи и по спазване на скоростните режими по главните пътни артерии в областта. Акцията продължава до 21 октомври.